По отношение на самите инциденти, разбира се, става въпрос за грубо погазване на закона за движение по пътищата. Може би после и самия директор на полицията ще даде така коментар по темата, но разбира се, това не изключва мерките, които трябва да предприемат институциите във връзка с това грубо погазване на закона. Тук имаме карта на камерите, които са поставени в града. Както виждате, почти всички кръстовища са обхванати от видеонаблюдение, благодарение на проекта, който реализирахме. Разбира се, остава една част от кръстовищата в Стара Загора, която все още не е покрита от видеонаблюдение. Първата мярка, която ще предприеме общината през следващия месец, това е на всички възлови точки да бъде поставено такова видеонаблюдение, за да имаме ясна представа за това какво се случва там. Ние даваме кодовете на полицията, разбира се, за камерите, така че те също да имат достъп и да могат да наблюдават това, което се случва на съответните кръстовища. Самите точки, които ще набележим, ще ги направим заедно. В днешния ден или утре ще има сформирана работна група между общината и полицията, която да работи именно по това. Да набележи възловите точки, по които да се допълни видеонаблюдението в града. Това е от една страна. От друга страна ще бъде създадена комисия с председател, заместник кмета по транспорт, която да обходи заедно с експерти на национално ниво, както и с местните представители на КАТ, също така и на областната дирекция, за да може да се набележат мерки за обезопасяване на всяко едно кръстовище. Какво имам предвид? Не, че към момента тези кръстовища не действат и не функционират нормално. Но когато има ненормално използване на улиците и на пътищата в общината от недобросъвестни шофьори, ние сме длъжни да предприемем крайни и крути мерки, за да ограничим техните изстъпления. Какви могат да бъдат тези мерки? Поставяне на различни неравности и ограничители на пътя, за да не могат те да се движат с бърза скорост и съответно да не могат да правят въпросните дрифтове в кръговите движения. Ако се поставят такива ограничители, разбира се, съобразени с закона, това ще проверят по какъв начин да се случи, ще се предотврати поне до голяма степен предпоставката за извършване на такива нарушения на пътя. От друга страна, разбира се, ще набележим именно тези точки, в които се събират въпросните групи, които организират такива или нелегални състезания, или дрифтове. Всички знаят в града къде се събират вечерте. По паркинги, на големите вериги, по бензиностанции и така нататък. И ще разчитаме на изключително съдействието на областната дирекция за постоянни проверки на тези групи, както и, разбира се, оперативна работа, предполагам, от тяхна страна, за да се установят лица, които извършват такива незаконни дрифтове и организират такива състезания по улиците на Стара Загора. Друго, което искам да кажа във връзка с инцидентите. Подготвил съм и съм извадил статии още от 2012 година. Днес ги публикувах и във Фейсбук. В тези статии аз заедно с мои колеги от Сдружението на общините, това е от 2015, от 2016 година също, предлагаме до парламента да се даде законодателна възможност кметовете да глобяват по камери, които са поставени в рамките на общините, които управляват.
какво ще помогне това на полицията и защо няма да изземе техни правомощия. Първо, Пътна полиция ще продължи да си глобява по закон, както е и в момента. Но ще бъде добавена една точка, в която пише, че кметовете имат право с технически средства да осъществяват контрол на скоростта и съответно на такива незаконни прояви, като дрифтове, например. Ние ще можем да четем номерата, да снимаме такива нарушители и съответно да ги санкционираме. В момента камерите, които имаме поставени, не санкционират шофьорите за превишена скорост и съответно за такива дрифтове, защото просто ние нямаме законодателната възможност да го правим това. Това по никакъв начин няма да попречи на работата на полицията, пак го подчертавам, а това само ще им помогне, защото те също работят с ограничени ресурси. Те нямат по 20 патрула на вечер, които могат да изпратят и да следят целия град какво се случва. Те имат ограничен брой патрули, нали, наверно, после ще вземат отношение по тази тема, докато всички тези камери, които са монтирани, ще играят ролята именно на такива стационарни патрули. Когато се заснеме шофьор, веднага пристига снимката с номера, с всичко и общината налага санкция на този водач. Може да се направи много лесно връзка и с КАТ, да пристигат при тях, за да се издават наказателни постановления на база на това. Просто се изисква една такава промяна да бъде направена, за да имат стимул и кметовете да поставят камери за превишена скорост в населените места. Много често се поставя въпроса, например, в общинската пътна мрежа. Представете си село Ракитница, Богомилово и така нататък, през които минава голям трафик непрекъснато. Какъв е варианта общината да организира нещо? Пътя е от областна, всъщност от републиканската пътна мрежа. Там гърбици се поставят много трудно, защото знаете, че на определен клас път не може да се поставят ограничители. Тогава какъв е варианта да се контролира скоростта? Много пъти сме говорили с други кметове. Варианта е поставяне на камери, глобяване и хората, като знаят, че за всяко нарушение ще бъдат санкционирани, ще бъдат много по-внимателни към това. Тук не искам да влизам, разбира се, и в другата тема за младите шофьори и за самите наказания, които трябва да се налагат спрямо тях. Дали въобще един млад шофьор трябва да има право да кара кола над определени конски сили? Това е дебат, който трябва да се проведе в парламента и има много експерти, които биха могли да се произнесат. Аз снощи четох, в много държави по света има дебат за това младите шофьори дали да управляват автомобили над 90 или 100 конски сили. Да кажем първите 3-5 години, откакто приемат, откакто всъщност имат свидетелство за управление на МПС. Така че това е допълнителен дебат, който трябва да се направи. Но това са мерките, които общината ще предприеме незабавно до края на октомври месец, да бъдат монтирани такива предпазни съоръжения по кръстовищата в града, разбира се, с експертите и с областната дирекция на полицията.